Здравейте, Мартина. В началото на месец май в АГ болница доктор Щерев беше въведена позицията на емоционален консултант, която вие като психолог заемате. Представете се накратко. Казвам се Мартина Стоянова. Завършила съм психология в Новобългарския университет, като тясната ми специалност е клинична психология. По-голямата част от практическото ми обучение е преминала в Военно-медицинска академия и имам щастието вече близо един месец да работя като емоционален консултант в АГ клиниката на доктор Щерев. Жените и двойките, които посещават нашата болница, основно търсят медицинско лечение на репродуктивни проблеми. Могат ли консултациите при психолог да се съвместят с това лечение и да подпомогнат неговия курс? Да, разбира се, че могат. Изключително важно е, когато има борба с репродуктивни проблеми, в необходимите моменти емоционалният консултант така да окаже необходимата помощ, тъй като много често в такива моменти е важно стреса и тревожността у пациента да бъде сведен абсолютно до минимум. И освен това има научно доказани факти, че при борбата с репродуктивни проблеми, когато има намеса на емоционален консултант, процента на успеваемост се увеличава с около 27%. Вие отговорихте до някъде на следващия ми въпрос, но каква точно е ролята на психолога, емоционален консултант в хода на лечението при сплодие? В коя част на лечението или на процедурата по асистирана репродукция вие бихте била най-полезна? Ролята на емоционалния консултант е изключително необходима и е важна, защото предимно неговото задължение е да разбира и да подкрепя емоционално пациентите, когато те се обръщат към него. Важно е той така да съумее до максимална степен да сведе до минимум стреса, тревожността и да балансира емоционалното състояние на пациента. Като, разбира се, неговата помощ може да бъде удачна във всеки един от моментите на лечение, но да кажем един така много подходящ момент за намеса е преди ембриотрансфер, тъй като тогава е много важно емоционалното и психическото състояние на пациента да е уравновесено, тъй като самата процедура го изисква и когато стрес е сведен до минимум, организма на пациента е по-подготвен самата процедура да я възприеме по-добре и тя да бъде следователно успешна. Какъв е вашия подход на работа при консултациите с двойки с репродуктивни проблеми? На какви методи залагате и какво е важно да знаят пациентите преди да се насочат към среща с вас? Аз залагам предимно на когнитивно ориентираните подходи, тъй като в борбата с репродуктивни проблеми така основно е важно да се моделира мисленето на пациента, т.е. да се насочи в правилната посока и да се промени неговото познание. Като, разбира се, след това именно промяната на мисленето и познанието да доведе и до промяна на поведението, което е всъщност от съществено значение в това консултиране. Един въпрос, който вълнува много голяма част от нашите пациенти. Всеки един човек, всеки един пациент ли може да се обърне към консултация с емоционален консултант, за да сподели своите притеснения, да обсъди възможностите за справяне с тях и да му улекне? И въобще, означава ли, ако някой се насочи към консултация с вас, че той има психологически проблем? Не, разбира се, че не означава това. Всеки един човек може да се обърне към емоционален консултант, стига да има такава нужда. В борбата с репродуктивните проблеми може да се обърне с всякакви въпроси към емоционалния консултант, както в хода на лечението, така по време на лечението и след това. Необходимо е обаче и е желателно да се знае, че когато човек търси помощта на такъв специалист, е хубаво решението да е лично и осъзнато. И също така е хубаво да се знае, че е много важно присъствието на емоционалния консултант в процеса на това лечение и че той е единствено в полза на пациента. В нашата болница единствено пациенти с репродуктивни проблеми ли консултират? Може ли с вас да се срещат и жени, на които предстои някаква оперативна манипулация, бременни жени или такива, които току-що са родили? Знаем, че голяма част от родилките имат нужда от професионален съвет и психологична подкрепа след самото раждане. Каква би била вашата професионална подкрепа за тези пациенти? От
професионална гледна точка мога да кажа, че всеки един от изброените случаи може да се обърне към психолог, както бременни жени, така и жени, които им предстои някаква оперативна намеса. Емоционалният консултант може да бъде полезен, както споменах вече, за намаляване на самия стрес, да кажем, преди една операция, така и при въздействието да се така сведе до минимум тревожността при жени, които са бременни. Знаем, че често в стечение на обстоятелствата, факта, че хормоните им са доста развълнувани в този период и емоционалното състояние е дисбалансирано, е хубаво да потърсят такава помощ, ако имат нужда. Разбира се, тя е съобразена изцяло с нуждите на пациента и с неговото индивидуално състояние. Така че далеч не значи, че трябва да има психологичен проблем, за да се потърси помощта на специалист. И за финал, защо избрахте да работите в АГ болница, доктор Щерев, и как се чувствате сред този многообразен екип от специалисти в най-различни области? Избрах да работя тук, защото самата кауза за мен е приятна. Екипа е изключително приятен също. Тук работят най-големите специалисти, едни от най-големите специалисти в борбата с репродуктивни проблеми, както и ембриолози също. И за мен е голямо удоволствие да съм част от този екип и така да дам своята помощ в идеята да се създаде един нов живот. Благодаря ви за този разговор и пожелавам успех в вашата работа. Мерси.